Пътуването е единственото нещо, което те прави по-богат, след като си платил за него. Добре дошли в предаването на богатството. По здравната телевизия Код Хелт. Дромомания с мен Магдалена Гигова днес ще ви обогати. Видяхте ли голямата петорка, което е целта на всеки посетител там? За щастие имахме късмет да видим абсолютно всички животни, без носорог, само носорог не можахме да видим, но видяхме абсолютно всичко. Лъвове, Леопарди, леопард, биво, бивол, който се оказа най-опасния там. Слон. Дори блек мамба, дори черна мамба видяхме. Оказа се, че аз не знаех, че е изключително важно гида, човека, който те води там. Нашия гид беше много добър, дори дъщеря ми каза, мамо, той има различни очи, Нашите ли, че вижда толкова бързо и далеко е, тази, всичко? Е това е най-опасната змия в света, черната мамба. Да, той на, на, на тръгване към летището, към самолета, защото летище е силно казано. Да. Да. И изведнъж той спира колата и казва, готови ли сте за блек мамба? И ние такива, връща назад 2 метра, хоп, спира, угасва колата, блек мамба разказани, че всъщност това е животното, което за няколко секунди убива 13 човека и в момента, в който те леко захапе, край след до 15 минути. Красотата на Африка, знаеш ли, точно това ще ях да ти кажа, че всъщност в момента приключвам книга, в която говоря за лов, но говоря преди всичко за безкрая на в, на, в Африка. Но не само. Всъщност, лува не е само Африка. Вярвам, че хората мислят, че ловата е Африка заради Хемингуей, Карен Бликсен. Лувава се по целия свят. Лува се в Канада, лува се в двете Америки, лува се в Азия. В, може би, благодарение на, на Хемингуей е безкайно опоетизирана Африка и би могла да бъде опоетизирана, защото когато вечер заспиш, когато чуваш шума на гората, движението на животните, когато някой деп ти каже лъва е на 500 метра, защото лъва, когато ходи, той издава един, нали царя, трябва да се чуй, нали машкар и издава един такъв звук. У, у, у", и местните предсеняват кога всъщност и на какво разстояние Вечерите пред огъня, съобразяването с лягаш си с залеза, ставаш с изгрева. Сутрин, когато по ръба на гората виждаш едва-едва да излиза оранжевото слънце, лясъка на токачките, което окончателно ти се бужда. Всичките те неща Всичките те неща са невероятно хубави.